накрая на третото състезание да наградим и най-бързите отбори. Здрасти! Здрасти! Говорим си от миналата година с теб за нещо, което ти организираш. И най-накрая дойдох не само да го видя и да го заснема и да го представя на хората. И това е Каникрос. Не Кане Корсо, а Каникрос. Да. Какво е това, човече? Каникрос. Това е много готин спорт, който за съжаление все още не е популярен в България. Правим всичко възможно да бъде такъв. Идеята е да бягаш с кучето ти или с две кучета, ако можеш, според възможностите, разбира се, като за целта ползваме специална екипировка. В спортния му вариант на Каникроса идеята е кучето да те тегли, да ти помага, съответно бягаш много повече от възможностите ти, доста по-бързо. Има различни видове дисциплини. В забавния Каникрос, който е супер полезен за всички, за хората, за кучетата, за връзката между тях. Там не е необходимо кучето да те тегли на максимум. Може да бягате заедно, един до друг, един пред друг. Нали? Основната идея е кучето да не бъде зад тебе и да не бъде пуснат тук, защото обикновено в парковете законите ни са такива, че нямаме право да си пускаме кучетата свободно да бягат, освен на точно определените места. Затова може да бягате по този начин, нали? Вързани заедно, специална екипировка. Точно това ще да те питам. Човек сега си каже, какво Каникрос? Аз мога да се тичам от парка с кучето без проблеми, нали? Най-готиното нещо, което днес ми направи впечатление, че вие имате един страхотно позитивен социум. Вие сте една група от много различни хора, които сте се обединили под това нещо и доколкото разбирам го практикувате редовно. Ами да, всъщност от година и половина, може би почти 2 години, имаме тренировки 2 пъти месечно, през събота се събираме, бягаме заедно, нещо като комюнити, като общност сме си направили, където се организираме абсолютно безплатно, събираме се заедно, правиме някакви тренировки. От типа, нали, някои кучета ги учиме да теглят, други да изпреварват, според зависи от възможностите, някои просто идват да се забавляват, да потичат малко с животните, да бъдат активни, така да кажем, да изградат една страхотна връзка със своето куче. Това е хубава връзка, когато е тичане, защото в природата те тичат много. Все пак са наследник на вълка, когато тича с нас, това ни прави още по-силна глутница. Точно. Социума ви е прекрасен, аз много се радвах, много усмихнати хора, въпреки ужасното време. Всъщност времето е перфектно за кучетата и приоритета трябва да е за тях нашия спорт. Нали, важно е времето да бъде наистина подходящо, тъй като някои от кучетата, например доста често хъските, те се използват в тези спортове след дог, нали, освен каникрос и байкджоринг, и скутер, скиджоринг и така нататък. За тях над 5 градуса е доста трудно да бягат, тъй като те просто не са... Природата не ги създава да бягат на такива температури, те живеят на минус 5, 10, 15. Нали? Всеки ли може да дойде тук? Ето това е един въпрос. Вие не сте някакво затворено общество, такова, някаква тайна... Абсолютно. Не. Абсолютно всеки може да бяга с кучето си, няма значение дали иска да се състезава или не. Дори на състезанието, много от хората не са тук за самото състезание, за изживяването, за това, че се виждат с останалите. Всички се опитваме да сме максимално позитивни, да си помагаме, ферплея на първо место. Нали, много от нас са започнали да бягат в момента, в който разбраха какво е Каникрос. Преди това повечето от нас не са бягали изобщо дори без куче, което всъщност е разковничето. В момента, в който разбереш, че можеш да практикуваш някакъв спорт с кучето, ти можеш да бъдете активни заедно, не просто да си сидите на дивана, нали, или да му мяташ една топка и да се чудиш какво да правиш. Просто идваш, виждаш какво правят другите хора, започваш да си казваш, нали, че това не е толкова трудно, всеки може да го прави.
какво ти трябва, Точно това се замислих, че ще дойде тук и ще видя едни прота, дето ще ми скрият чайбата. Я по-добре да не се излагам. А всъщност най-връзката е точно обратна. Я ела виж какво е и тогава реши дали го можеш или не го можеш. Според мен дори всичко като мен ще успее да се справи с това нещо на някакво, не като вас разбира се, но на някакво ниво, на което да се почувствам добре с кучето си. Кажи ми, сега ясно е, че не можем да отделим цялото предаване на това, но той има правила. Каникроса не е просто тичане, има правила. Какви са най-общите правила в самия спорт? В състезателно е много важно да имаш контрол над кучето ти, тъй като когато в самия каникрос кучетата са прекалено, се превъзбуждат прекалено много. Често те забравят за правилата. Тогава е много важно това куче да знае да си знае наистина правилата, да има контролът, означава това, че да можеш спокойно да изпревариш някой без да има конфликт между двете кучета. Нали, това е едно от най-големите опасности в нашия спорт. Състезателно две кучета да тръгнат едно към друго. Нали, съответно правилата са следните: човека, който е отзад, обикновено няма масови стартове, за да може да се избегне точно тези конфликти. Много зависи от къде е състезанието, кой го организира и така нататък. Специално в България ние никога не сме правили масов старт, където са възможни тези конфликти. Бягаме през определен период от време. Тръгваме 30 секунди, 1 минута и така нататък. Правилото е следното: много е важно човека, който е отзад, да каже на този отпред, че наближава, а този отпред, ако няма контрол над кучето си или не е уверен в това как кучето му би реагирало, когато бъде изпреварено, да може да го хване на по-къс повод и да даде възможност на човека да го изпревари, след което може да пуснеш кучето си и продължите да бягате. Това са най-основните правила. Другото основно правило е за екипировката. Точно това ще да е следващия ми въпрос, защото знаем, че всяко едно хоби е свързано с, да кажем, големи разходи. Какво е необходимо да има човек като екипировка и дали е скъпо това нещо като хоби и практикува? Да, в нашия спорт имаме два задължителни елемента, според мен, които са абсолютно задължителни за да практикуваш каникрос. И едното е хамут, който се слага на кучето, и другото е бънджи въже, което се използва за връзка между човека и кучето. Третото нещо е някакъв колан, може да е всякакъв, би било то хайкинг колан, може да е просто въже, но въжето не е достатъчно удобно за човека, а може да бъде специален каникрос колан. Като готиното е, че имаме производител, който работи в България и произвежда екипировка, която не е никак скъпа в сравнение с западните такива. Абсолютно достъпна е. За около 150 до 200 лева може да се екипирате абсолютно, включително с обувки за бягане, което наистина също е важно, но е добро. Така че мисля, че нашия спорт изобщо не е скъп. Това е единствения разход за него, тъй като след полетата са абсолютно безплатни, може да бягаме навсякъде. Силно, навсякъде не е точната дума, защото аз избягвам да бягаме на асфалт, тъй като при самото дърпане лапите на кучетата се търкат, но на черните пътища няма никакъв проблем. Хамута и бънджи въжето са задължителни, за да запазиме здравето на кучето. Хамута е така направен, че той разпределя силата на тегляне от кучето по цялото тяло, във всички мускули, във всички крайници, а не само на определено място във врата му, защото много често се случва в парковете хората да бягат с кучета на нашийници, което е опасно по ред причини, или с нагръдник, който прехвърля цялата тежест на тегляне цяло на гърдите и малко на врата. А бънджи въжето е важно, защото връзката между човек и кучето често, ако кучето тегли адски много, с твърда връзка, като да дърпаш две коли с твърда връзка, единия реагира на другия на 100%, да, докато с меката връзка, което е бънджи въжето, то се разтяга и помага на човека, но хем не тормози кучето отпред. Тук няма как да не ти задам въпроса. То моето куче не е много подходящо. Кои кучета са подходящи, защото днес специално видях. Предаването се излъчва с любезното съдействие на нашите партньори.